И сега какво правихме тук последния път, че забравих? Hey, good to see you again. О, да. Обикаляхме за ресурси. Статус, колонията ми е депресирана. Нямам инфлуенс за нищо. Той, къде да им да ударим сега? Тук вече съм бил. Тук съм бил. Тук не е добра идея да хода все още. Ме остана е това място. И това отсреща. Добре. Айде да видим какво ще намерим там. Опа, гориво. Чакай, че... Горивото ми много малко. I have another task for you. Details forthcoming. За мен е таска, ма. Айде не видим сега там какво ще... О, нямам пистолет в мен сега. Не мога да се разправям с ферлите. Много лошо. Нищо. Се опитам да ги избягвам. Ехей! Той тук на къде да фанем, лява или дясно? Първо лява. Една къщичка има така, един гараж има така. Пускай фенера. Hey, stuff. О! Став! Материалема! Став! Став века. I guess it's something. Да, още една туба бензин. Даже много добре. И патрони за Magnum 44 калибър, който никога не използвам или почти никога не намирам. Даже и в... Maybe whoever was here last didn't take everything. Ама аз не мога да се съсредоточа от това, не спира да говори. Къде си? Там има един умрял. Има още един зад нея, не мога да му видя главата къде е. Чакай бе, чиче! Ще трябва да се... Мятаме! Я що? Ко стана сега? Дигнах шум и се разбучаха. Някой е тук в стаята, дете ще иска да ми изкара акъла. Не, ама отвънка чувам грухтене. И то много. Хорда ли е това? Не, чувам. Виждам само едно зомби. Чувам така се едно съм много. Сега тази вкъщи им прикрите. Не мога влед повече от един-двама в стаята, така че. Охо! Тази къща има 9 места за пипане. Скрап. Това тук, ако мога да се намеря пищов, няма да е зле. Защото он е 4 нога и като дойде, кросбола много не ми помага. Само по една стрела е стрелва, има някаква отвънка тама. Какво се оглеждаш, макака? Водка. Не искам водка, брат. О! Гирички ли бе?
Нищем бирички. Герички. Нямаме файтинг джим. Оп, химикали. Box of seeds. И части. О, айляк. Опа, тук в кенефа сме изпуснали някакъв гардероб да пипам тук. О, ето, патлак. Ама патлак без заглушител. Looking Сета, good. No more Zeds here. ако се наложи, ще стрелям. Няма друг начин. Ого, чувам неприятна изненада. Скример. Проблема е Another само, waste че of time. не го виждам. О, едната ми стрела е тук на земята, трябва да се я преверя. Well, I guess that's all there is here. Да, нямам етап. Нищо не мога да махне, всичко ми трябва. Ма не мога да изпусна медикаментите, мене. I can't carry that much. Махам части, защото така или иначе. Някой се спъва, пада, става. Какво знам тук, бе? Я да се махам аз от тук, бе. Сме дошли да се бием. Да, някой че пиджама. Айде, това е нашето кю. Аха, късно. Аз отивам вече. Тук също. Ама естествено, бе, без ферал няма да се разминем. Ай го къде е? Скачиме покрай колата като... така, качи се на задницата и... Боп! Лека нож. Тъй! Имаме тук, трима на брой. Не скачай в гръб, господине. Докато се Can't do it. натисна бутона да направя каквото и да било. Много съм бавен. Съм играл от много време. Извинете много. О! Това сме бутна на земята. Що правиш такива работите, бе, жена? И викат да събират още. Просто дреш. Пускай. That one's not done yet. Боц. Тако. Стъпче към маната. Не. Я бегай, нямаме никаква енергия да си бием. Останаха трима. Трима срещу един, много ли бе добре, а? Ами сега. Тази кака нещо ми е много бавна. Ма те са по-бавни от мен. Я, вземи. Не. Изкушавам се да стрелям. Май не оцелих. Оцелих. Лека нож. Хай ритнах мене, това остана право. Я. Всичко наред ли е вече? Никой не ми грухте в ухото. Тук в стаята някой е легнал на земята, не. We're good. No more Zeds in sight. Та моя караничка не, то са абсент. Не ми трябва. То аз кой ще бърнагим като ме пълно чан... за Little Zone доста... неща ми дава. Що така? Яки барачки имат към моят, да им си правим пикник тук. Seems to be locked. Seems to be locked ли? No more hordes of slabbering undead. Must be our lucky day. Да.
О, няма, Няма, пак се грохти. Го идваш, сега ще влее през джама. И аз ще го затворя вътре. Не аз да се затворя с него вътре, а да го затворя вътре, така. Айде сега тук тагадак. Надявам се, че няма нищо да наследи до тук. Не, има, къде е? И не един, тук има още някой вътре, ще се умира ли? О! Ти що нападаш в гръб, бе? Господине! Ало! Ти бе гангбанг жената, а? Искаш и... На! Това не той бутъш. Що не го убива? Я по-смело. Still some Zeds around here. О, ле. Шишко навлиза с 200. Стига трепере, бе, стига мърде. Шанта осмичка. Химикали, семена. That's pretty heavy. Чантичката ще я взема. Сега се оплаква, ама носи една раница в друга и много тежко е било. Айде! А това е лайт кросбол. Дали да го взема? Ще го взема, Ще го взема. Те двамата ще ги убеят така за спорт. Я да видим. Извинявам се, господине, само да си взема стрелата, ще обърна внимание. Можем да те бъкнем на земята. Или да търтаме главата. Или да те оставя да станеш. Което няма да стане днеска. Добре? Не стана. Не ще да се изправя повече. Нещо се разсърди. О, тази зона е голяма. И аз трябва да се върна до моята база сега. Да изпразна инвентара. Плюс чантата. Преди да продължавам. Сега ще направя да ми намаля малко звука на играта. Как се чува тази кола. Ах, пак ли бе? Феръл ли беше това? Не, скримър. Пак ми си кара къва, ще да кажа това, какво прави? Това чакай, тук му да го. Добре, нямаш проблеми, кака. Аде фанем братвата така. Кой е другия дет идва? Там видях още някой. Ох, срамежлив е, виж къде остана. Я да ви не му тъка малите бъц на китарата. Банг! А стрелата да се взема? Не? Това не ми трябва близо до базата. А далека нощ, само да не... Къде ми отиват стрелите? Друг път си ги взимам почти всичките сега. Нямам стрели. I need to catch my breath. И... край.